Кажи ми, тая една година, като минава, докато стои това студио така, кажи ми ти как се чувстваш, брат? Как? Какво си викаш? Аз сигурно на третия месец щях да го разкарам. В смисъл, това са пари ветровки. Ветровки, да, хубаво, че не ми е голям найема. Да поздравим наймодателя. Да си живи здрави. Между другото, виж какво нещо е живота. Наймодателя ми, да. Каза се Лъчезар Таков, известен адвокат, е същия човек, който изцяло безвъзмезно ме защитава по делото за човекът, който ме съди след клипа за педофилите. Ти не знаеш ли? Подсъдим се? Да, след... съм подсъдим. Защото си разпространил или защото дал платформа, или защото си сложил мнение, какво станало? Не. Какъв е доводът тук? Знаеш. Значи, по принцип, хората могат да го видят цялото обяснение. В канала ми клипа се казва Подсъдим съм историята. Да. И аз и с днешна дата съм подсъдим. Къде? По-старо, то е. Те няколко пъти го отменят това. Не, бе, копле. Да, бе, подсъдим съм. Сигурен, не. Това съм сигурен, че съм гледал. Трябва да 18 000 лева, иска 10 000 лева и 8 за държавата, малко по-нагоре. Ама има ли основания, които съда да разгледа и да каже, да, бе, мадафака, сега ще обясня историята. Той Цанов е много виновен. Сега ще обясня историята, пък ще кажеш, има ли, няма ли, къде си това. Няма значение, нещо не мога да го намеря. Бе, някъде да тук. Да се го изтрили. Значи вече не си подсъдим, ако го изтрил, бре, примерно. Не, по-старо е. По-старо е. Някъде надолу. А, ето го, бе. Ето го. Това съм. Да. Гледал съм го, то се вижда. Да, историята е, че... Ще върви отзад. Ще върви. Може ли да остава? Да, бе. Може, ме е така. Пусни го дори да върви. Да. Всъщност... брат, тегава история. Сигурен ли си? Не, защото е тегава гадна история, не е лежерна история, гадна история. Ма аз не имам зор да са, брат, само някакви. Да, да си говорим лежерна история. Това се случва в живота, щом ти го отразяваш и случва в живота, е добре и при мен. О, добре, ще ти го кажа. Щом се случва в живота, разбирам да някаква изсвърлена, измислена история, окей. 2018 година, Явор Колев, говори ли те нещо, той е бившия шеф на киберпрестъпност. Сега го дават в една, в една реклама за това постоянно върви в национален ефир, една реклама на Лефинс. Там за главия от ГДБОП, да, точно, знам. Така, една кампания за безопасен интернет. Този човек, преди това дълги години, той е създателят на киберпрестъпност в ГДБОП. Ти знаеш аз къде съм? От Северозапада. Знаеш ли къде от Северозапада? Да не от Бяла Слатина. Точно така, брат. Аз знам кой те съди, копале. Да. Ти най-вероятно го познаваш. Да. Е, сега сетих като го каза. Наистина ли, братле? Да. Той имаше детски клуб. Да. И още го има. Просто го е преименувал. Този човек е... Да. Те в момента хората не разбират, вероятно, защото не са го гледали. Пред историята, моля ви, трябва да разкажа. Две и още. Да, брат. Това е абсурдно, брат. Аз си го казвам лично... Ти си от Бяла Слатина. Да. Аз съм от Враца, майка ми от Бяла Слатина. Всички лета съм бил там и до днес си ходил там и за Коледа и за Нова година, за зимите, за всичко. А този познаваш? Знам кое е. Аз не съм израснал там, но ги знам, брат, всичките. Знам и Тошко, който също е от Бяла Слатина. Да. Който ти също си работил с него, ти си го показал, снимали сте. Профайлър имаш ли? Тошко, бе, Тошко, да. Точно така. Така че ми е напълно ясно какво ще ми разкажеш, защото Тошко ми разказва тия неща, за които ти сигурно си разказвал преди ти да ги разкажеш. Защото аз знам. Сега, което ми кажа, сещам за презентацията, за която говориш на Явор на една сцена. Точно така. 2018-та на Viva.com. Браво, това е абсурдно. Да. И ти в момента още върви процес по тази ситуация. Даже не е даден ход. То стана се даден ход на това врата. Това ще продължи години, то е ясно. Да, 2018-та, съвсем набързо. Да. Шеф на тогавашния действащ шеф на ГРБО прави една предполагам платена консултация пред няколко стотин души, от които предполагам повечето служители на Теленор по кибербезопасност, и една от темите е педофилия. Една от пак неговите подтеми в това е да разкаже как българското законодателство работи, и то е така, че те 2006-та хващат група за педофилия, така наречените бойлавари. Супер им. Да, които, да, бойлаварите, които са движение, които не смятат педофилията за нещо лошо. Те смятат, че и просто целят... обичат малки момченца. Да, нали така вещата да, пъти? Да, точно така. И дори са направили по това време някаква платформа, която е била съвсем отворена и си е функционирала. Но освен онлайн дейностите и са си действали реално. Като под реално, значи запознават се с някое момченце, те само момченца.
И въпросният Кръстин, ще му кажа пак името, Кръстин Димитров Симеонов. Да ме съди. Кръстин Димитров Симеонов. И той, понеже ми е споменал за това, че в писмото, с което ме плаши, че не са му харесали определенията плъх за него, ще му кажа: Кръстин Димитров Симеонов, ти си плъх. Този почва да набира момченца. Почва да им обяснява как той може да ги, да ги продуцира, да ги направи звезди, холивудски звезди, но за да стане тази работа, те трябва да се пречупят и да бъдат голи пред камера, защото като са голи със себе си. След което, освен че ги снима и освен че прави неща, които и не снима, но са, нали, може да се усетим, когато дадено момченце се престраши да разкаже на техните какво се е случвало и техните отидат да му търсят сметка, той им казва: аз имам кадри с тях, какво ще направите? Аз имам кадри. Искате ли да обречете децата си на това да знаят всички какво са правили? Пуснете жалба срещу мен, айде да ви видя. Този човек, тогава действащите полицаи успяват да го хванат обаче. И да се стигне до реална осъдителна присъда. Той лежи 3 години в, доколкото знам, повечето, по-голямата част, Централния Софийски. 2009-та той излиза. И какво е първото нещо, което прави, когато излиза? Създава в топ центъра на София детски парти център. Този случай едва 2018-та той си функционира. Да. Детският център Perfect Party се казва. Функционира цяло десетилетие, докато се стигне до въпросната пресконференция, на която Явор Колев описва този случай. Да. И стига до мен през едно клипче, което беше гледано 200 пъти, 300 пъти, нещо такова. И какво ми направи впечатление, освен цялата гнусота на тази история? Никаквото продължение. Първо, нито един от хората на място, които имаха право да задават въпроси, не попита кой е то център. Къде да си водим деца? Да. Кой е то израз? Защото той казва, имаме, той описва случаят, но не казва името на човека, не казва и центъра. Крие ги. И нито един човек, не пита вече не знам защо ги крие. Дали това е негово лично решение или закона ги пази по някакъв начин. Това не знам. Във всеки случай, когато го видях, викам: бах, майка му. Никой не му пука. Абсолютно никой. Значи, отразих го на 2-3 места, някакви сайтове, но до там. Нито някакво разследване, нито въпроси към човека. Все едно, нищо. И викам: баси, майката, аз ще пробвам да направя нещо по този въпрос. И реално един от първите ми клипове в канала е това. Като, понеже не знам какво да направя и не знам как да го открия, клип номер едно по темата беше: помогнете ми. Просто ми помогнете. Абе, Бяла Слатина е малка, защото той казва, дава няколко улики. Например, че е от Бяла Слатина, че е в центъра, че е в такова. Хора, които могат да навържат 2 и 2 и ще ми помогнат. И се появи твой съгражданин, който нали, слушай, иска да не... Това да бях гледал. Името. Това ми бях казва. Гледал. И се досетих кой може да е. И се обаях на Тошко тогава и се видяхме с Тошко Бяла Слатина. Ние сме... Къщите ни са залепени. В мене и на Тошко Профайл. Да. Той е съученик с майка ми. Ние сме там, брат, една шепа. Аз видиш. И се видях с Тошки и му викам: абе, този случай. И той казва: ми, да, това е един тука хубавец. И после го видях при тебе, Тошко. Да. А тия гадори, как ти ги понася душата, бе, брат? Ами, имаш един период на детокс, в който... Е, това е интересно, мафак. Имаш седмица, в която след такъв клип, защото за мен един такъв клип е, и то особено пък с Ловците на педофили, там даже е по-хард. Да. Тук не е толкова, защото нямаш нищо, не го виждаш. Нали? Това е нещо, което е станало преди време. Но да кажем с Ловците на педофили. Да. Аз показвам откъси от примерно 6 техни лова в последния си, които обаче са събрани много изтискани, много компресирани. Да. Цялата процедура продължава със седмици. Естествено. Те със седмици си пишат с онези. И да. С седмици онзи им описва на шестокласничката какво иска да я направи. Да, съответно, аз от тези седмици на чатове
трябва да избера само няколко фрази. Но за да избера, трябва да ги прочета. Да, мафак. От реалната среща с скритата камера, която е продължила, да кажем, един час между момичето и педофила. И после още един, след като се е появил Ален, който да, го да, хваща. Да, да. И ги такова. Оттам трябва да избера 2-3 минути. Но аз съм изгледал всичко. И това е умножено по 6 за всеки клип с тях. Последния имаше един много отвратителен. Кръстихме го Рапунцел, защото е с дълга коса. Нека кандидат, бивш кандидат кмет, между другото, политик. Да. Да. Той го има вече. Той е излезнал от това с Ален. Да, точно така. Да. Да. Той беше един от най-бруталните. А този пак действащия политик, който е пак от твоя край. Тех от твоя край ражда. Копа ли изводи? Просто направо. Да, но след това детокса. Имаш няколко дни, които щеш, не щеш, като ходиш някъде и виждаш обикновени хора. Обаче ти не виждаш вече. Вече не са обикновени. Вече всеки почваш може да е. Да, почваш, защото пак хората, които нали, участват, те не са някакви... Не им го пише на такова в повечето случаи. Не им го пише, нали? Няма да кажеш. Има двама-трима, дето ще кажеш, то е крипи чичо. Нещо го има. Но повечето са нормални и дори често успешни хора. И 90% от тях са семейство с деца. Как става тази работа? Това купа ли колко въпроси задава? Майка, стара. Как стана връзката с Аленба? Ами... Те се случват нещата едно след друго. Примерно след като аз направих разследването за случая с въпросния с парти центъра, следващия беше едно момче, което направо ми дойде с завършено свое разследване. Брат, така и така не съм журналист, ама в едни телеграм групи едни отвратителни неща се продават. Да, този малкият дето го изкараха от къщата. А така, да, една детска порнография се продава, аз си направих усилието. Вече си беше направил усилието да го разбере кой е, по PayPal, да си говори с него, да ходи до селото му, да го запише. И казах, на майка му го показа. Да, на майка му го показа. Там имаше голямо съмнение дали те не изкарват пари от цялата работа. Няма значение. Едното води след себе си второто, да. Второто, третото. Нали? И е ти го Ален на картината. Да, и ти го Ален на картината и в ареста. Сега? Пак лежа наскоро.